Националният събор на гайдата Апостол Кисьов е ежегоден. Провежда се последната седмица на месец юни в село Стойките, община Смолян. Материалите, свързани с събитието, са публикувани във Facebook страницата Национален гайдарски събор Апостол Кисьов. Място на събора има както за изпълнители на каба и джура гайда, така и за гости. Заповядайте!